It's a bombing program. Здравейте, аз съм Пипунски и с това видео ще ви покажа един мод на име Smart Moving. Доста е уникален. Той позволява на вашия герой в Майнкрафт да прави движения, които преди в обикновения Майнкрафт не сте виждали. И да, сега едно по едно ще ви покажа движенията. Първо, ето върху тези Iron Bars, нека да, така да направим. Може, когато задържите контрол, когато сте под тях и давате напред с W и както виждате герои се държи за тях и може да върви напред. И да. Така, следващото нещо, което да ви кажа, че може, ако сте виждали там, как да го кажа, не, всъщност, като задържите Ctrl и Shift, Ctrl, Shift, а така, Shift и Ctrl, както виждате, така лазите по земята, да видите отпред, оп, а слушайте и тя без кътките, да, това е едно от следващото движение и сега, ще ви кажа, че може да се хлъзгате по корем и това става като тичате Shift и Ctrl. Не, не успях. И Shift и Ctrl. Абе, да. Не. Ето, да. И може да минавате по, в едно купче, така смисъл, свободно място, където има едно купче, ако му разбирате. И да, нека да ви го демонстрирам още веднъж. Ето. Така, следващото нещо, сега ще покажа, е, че когато бягате, може така бързо да се движите, да се отклоните в една друга посока, както, ако успяхте да го видите. Ето, ей, не можах да... Трябва да натисните, когато бягате бързо посоката, която искате да отидете, например. Ако искам да отида надясно, искам два пъти, е така бързо. И, може, т.е. герои се отблъска напред, но не винаги мога да го направя. Още веднъж. И да, и... Да, иначе това е. Така, не може също и назад. Ето така. Ето, това е наляво, същото нещо. Сега ще ви покажа, ще смена на Creative Mode. И когато летите, има друга анимация. Доста е яко направена. Ето когато седите на място също. Е, сякаш сте супермен или нещо. Много яко изглежда. Така. Сега нека да изключим Creative Mode. И да ви кажа как ако скочите и задържите контрол, може вашия герой да се катери. Ето така. Още веднъж да пробваме. Айде, моля се още веднъж да пробваме. Куки. Това не е значили. Може и така да пробваме, ето. Така, и последното... Не, още две неща останах всъщност. Сега в муркането от високо в вода. Ще ви го покажа сега. Оба. Е, ай, дай също когато се качвате по стълби, също има друга анимация. А, ето това е катерането пак. Сега това може, малко е по-трудно и не мисля, че ще успея, защото малко трудно се прави това и целта е да падна в онази част там. Където има вода. Значи, задържате контрол, бягате и скачате. Ей, за малко. А да, и когато падате, също има нова анимация и както виждате, когато плувате, сега ще го демонстрирам по-добре. Ето тук в голямото море. Ето, когато плувате. И на повърхността също друга анимация. Сега ще видите. Ето. Така и като завършък на видеото, ще се опитам още един път да падна в онзи басейн от вода. Е, за съжаление не мога да го направя. Ако искате да го видите, вижте някое видео от YouTube или някой друг от VBOX-а.
Защото аз за съжаление не мога да го направя. Ага, не, аз пък забрах да изключа третия. Иначе доста яко и гмуркането. Ето виждате, започва анимацията, но не успявам да го направя в правилното време. Може би ако махна тези две купчета. Тя ще умра. Последен опит. Да, речкото. И съжалявам, много искам да ви го покажа. И... Ето, yes. Ау! Да, само че не успях да падна. Иначе, да. Това е общо взето за мода. Благодаря, че гледахте това видео. И до виждане.